И така, здравейте хора, аз съм Радо и това е епизод, където сега ще ударя това ще ме излъжи. Чакай сега. Този пък. Emperor. Чакай. Какви айтеми? Трябва да знаете, ако случайно ме измамиш, съм сигурен, че ще го направя. Така че трябва да му дам 5 лега за Full Enchant Set. Добре. Така, снимам. И ако ме излъжеш, хем ще си бан, хем ще те фудна. Добре. Хвърлям две ябълки. После хвърляш сета и аз другите. Така ли? Добре, виждате? Хвърлям. Сега ще избягам. Така казах ви, че ме измаме. Там видяхте хакерчето, след малко ще го фудна. Няма да има нет, но вие все пак го баните. Emperor долу на 0.2 се пише. Някой бе беше, че еволюирал шаманче 0.2 набор. Така може да го баните, той ми взе легендарките. Така че просто гледайте, банвайте го и да. Един тъп хакер, лъжец, измамник, не заслужава да играе в сървъра. И заслужава се малко да няма интернет и вие да го баните от сървъра, така че да. Просто няма нужда да се обясняваме, баните го и така. Добре, това беше хора. Надявам се да ви е харесал клипа и този сладур, който ме измами и си малко ще бъде фулнат и банът. Така че да, това беше епизодчето и се надявам да ви е харесало. Чао!